Френските власти въведоха ограничения за цената на предпазните маски за еднократна употреба от максимум 95 евроцента за брой. Това съобщи държавният секретар при министра на економиката и финансите Аниес Еспанье Рюнаше. За текстилните маски към момента няма ценови ограничения, но всяка седмица правителството ще провежда анкети, за да не се допусне раздуване на цените. Ако установим отклонение, ще въведем ценово ограничение, предупреди Рюнаше.